Лекарствата, които се използват за омазняване на черния дроб, могат да бъдат, най-общо казано, фосфолипидни медикаменти, които намаляват холестерола и триглицеридите, някои антилипемични медикаменти, които са свързани с намаляване на нивото на холестерола и са на фитооснова, свързани с оризови основи или други такива подобни билкови медикаменти, както се казва, като в най-тежките случаи, разбира се, използваме и статините. При статините нещата са многолики. В миналото се смяташе, че те са хепатотоксични или увреждащи черния дроб, но в настояще се смята, че те имат антиоксидантен ефект и е по-добре да се дават в началните стадии на чернодробно заболяване, преди още пациента да е развил чернодробна цироза.